И здравейте хора, аз съм Протокил, тук сме ще играе под Протокилия. Днеска ще играем първи епизод на Майнкрафт. Ей, това е моето дърво. Аз ще ловя чули. Магаре. Чули? О, две кожа. Що излезна? Не знам. Кончета. За кожа. А кончетата не са за кожа, бе. Магаретата. Я ще бе и конче. Нищо не ми даде. Няма и да ти даде. Аз запази ми едно конче. Що? Защото го язва. Аз се намерих. Моето е черното. Моето. Бързо. Ела, конче. Дори други да ги. Конче. Ой, да го натракам той. Ела там бе. Еее. Ела бе, дали не? И удари ми кончето. Не Аре се бе, занява, протокилари идва Ей се. го пак. Аз съм протокиля. Не, да, съм протокил. Убивай овце. Крави всичко. Крава. Бе, изключи зомбитата, бе. Отгонява. Ще го нямаме. Аз знам къде има много овце, видях от тебе. Аз видях прасе. Аз не го остах. Аре бе, тъпа крава. Готово, аре идвай. Нищо не ми даде. Ела. Остай прасето. Добре. Бе, как бягаш така? Аз съм бати гладния. Дия. Той аз. Не бягай по-хубаво. Че аз съм много надалеч. Аре, кога ще купаем дърво, бе? Да копаем. Да цепим. Да чупим. Да чупим, да цепим. Тук имаше някъде едни овце. Аз как гледах от там. Кой да я чупи? Ой, там има. Ето ги. Тук знаеш ли, че май на тази версия дават такова месо? Тя е най-новата, така че. Да. Поза мен е бялата. Убили бе? Без всички бели има. Две месо. Сега... Колко вълна имаш? Аз имам 3. 3. Имаш. Не, трябва на 3 бучута са. И аз съм на 4. Не можеш да бягаш. Ако си на 3. Къде си бе? Ти си на друга остров. Чакай бе. Идвам. Чупи дърво. Чупиш ли? Нямаш. И слизай надолу за камък. Пълни сме, да кажем. Само, защото... там има камък, бе. Копай, бе. Това е готино за къщичка, бе. Не знам. Може. Виждаш? Тук, така. Ама тук е надолу лошото. Так. Слагам крафтинг. Хубаво, направи си една кирка и тук. Кирка и меч. Къде си, бе? Тук отре пещерата. Тук има камък. Дай ми кирка. Аз имам само една. Леко, не тук е дупка, бе. Интересно къде ще дупка. Не, аз ги спрях. Ела тук от тази страна. Тук. Колко имаш вече? 5. Хубаво и за 8. За 8. 8. Ти утре си повече ни трябва. За печкът ни трябва само. Еми за кирки. Бързо да си опечем пържолите. Аз нямам пържоли. Аз имам, давай. Имам 13, 14. Аз ще донеса крафтинга, чакай. Не мога бягам. Аз мога. Ще се пука. Няма да се покажа. Ще се мре. Не бягай, бе. Ще виж. Донеси ми крафтинга, че нищо не бяга. Къде си, бе? Виж колко яко го изкопах това като кръвче и дупка по средата. Правиш ли? Тук служи това. Дето, хубаво, ма давай. Имаш ли дърво? Да.
Аз мога да купя. Сложи, бе. 2 меча. Сложи едно дърво. Ей! Ох, 4. Мога да ти направя меч, искаш ли? да. И легло да си направи. Ето на мен да ми направиш също. Ко? Легло? Аз нямам купчета. Дърво. Аз ще ти дам вълна пък. Ами дърво. И аз му 4 вълна. Къде ми е Пече меча, ли? бе? Къде ми е меча? Пече си. Чакай да станат 4 3 са. меча. Да. Дай ми един. И сега ще дам пържолки. Искаш ли? Аз го взех. Вкусни пържолки. А? 2. Дай ми. Ма не мога да Вземе. Окей, се увеличаваха и тест. Не може да има. Аз знам как може. Да, не знам също. Ето ти. Дай назад. Ето 2 пържолки. Тук се нанасяме, нали? Много бързо намери. Вземи крафтинга и печката. Не, аз ще им да се боря. Ако се бориш, аре взимай ги. Ама гладен съм. Виж, чак да падна. Кой е това бял конче, бе? Да, бе, аз от него видях се очудил. Ей, овца! Още я. Трябва ни храна. Няма да овца. И още едно магаре за кожа. Ви, аз имам. Магаренце, лови ме, убих го! Убих магаре. Къде си, бе? Ай! Айде, нямате. Ето те. За тебе съм. Не. Аре, бе. Умуркай се. За какво? Вътре има пещера, бе. Колче имаме. Още горе. Ай събираме дърво, си правим честове такива работи. От оранжевото дай. Да, бе. От оранжевото? Да. Чай, малко аз се направя. Събираш ли? Какво правиш? 2 пръчки ли? Събирай бързо по едно дърво, че се стъмня и да влияме. Че не мога, аз убивам овце за храна, имам 2 вълни и 2 овце. И ти събирай пръст, За кой не прасе? за да запълним дупките. Да, за зомбитата ли? Да, събирай. Колко? Къде си ти? Не знам, Не надолу, ела тук, бе. Ей, сега. Ай, че се стъмнява. Бързо е. Двама са при тебе. Двама. Влезна ли? Ага. Колко пръсти имаш? 10. Аз имам 25. Ще не стигнат. Да, идвай. Къде си? Бързо. Ти запечатай тук, тая връчичката. Бързо. Ай. Запечатай тук, аз ще от другата страна. Многото дете. И аз правя и от тук. Нямам вече пръст. Ми факт ли? Нямам. Кажи къде е печката само. Ето я. Отгоре има дупка, бе. Да, аз не можа да я запълня. Чакай, имаш факли ли? Не, така пържали. Колко и аз чак да напека такова. Дай, слагай си леглото и да спиме. Аз нямам легло. Както нямаше, нали имаш вълна? Да, също. Нали се прави дърво? Готово. Къде ще са ни? И така. Мъчетка. Мъче отвътре ляга. Как не мога да легна? Вой, половината ми лице е с надпис. Вой. Чакай. Аз ще го направя.
Сега въглени правя. Не, пръчките ще интрат, аз ги взема. Взимаш един въглен и го оставяш там и си взимаш дървото и слагаш дървото горе. В мен половината ми екран е такова. Ай! Много е. Не. Такова е тук. Да, това дето аз купах и още ще купах. Не купай. Ама аз няма купа навън. Да, спри и запълни го даже. Бегай да го запълня. А камък може да събереш, да. Еми, Имаше и кирка. О, легнах! Лягай, бе. и сега да се събера толкова камък. Нали не, че по това време навънка ще има зомбита, така че си грабайте. Ние не излеме навънка, искам да купа. И да, трябват ни такова дърво. Хубаво, много дърво трябва да съберем. А че я да си направя една Зомби. да брадва. Зомби. Къде е? Аз ще го убия. Пържолки искам. Имаш и две. Добре, опекани. Дай ми. Аз дах две, че ми ги врача. Нали? Да. Чай се не япне. Готово. Напълни съм ти. О, крави! Крави, брат, две! Една, бе. И едно пиле. А ти се занимай с кравата. О, бе! Кой е? Кой ме килва, бе? Не удариш те? Бе, то стъп скелет. Гори, бе, гад. Го убих. Аз го убих. И аз. Кия са му нещата. Ти ги взе. Случи се го. И хора, до тук спираме. Жалко, че не знам на къде е къщата. Така и до тук свършва нашия клип.